Трябва да се пострижим. Хо-хо-хо-хо! Аз съм вашия недъгъв, нескопосан и дебел. Поне дебел. Дедави Коледа. Познат като Дедави Бул. Здравейте. Здрасти. Днес съм тук да ви донеса една турба. Днес съм тук да ви донеса една турба с висококачествени меменца от Северния полюс Валхала. И сега официално, добре сте дошли в Си с мен, Митко. Започваме с първото висококачествено меменце от Северния полюс на Валхала. И това съм аз. В крайната ми форма. Това е my final form. Това е страшно. Бих казал даже плашещо. Но най-вероятно точно това и ще се случи. Ще удъртея, побелея, избръчкам на то стол пред вас някой ден. Прекалено странно. Но да. Nice meme. Също така, днес съм ви донесъл и една турба с промокодове. Промокод HVN4 в ozon.bg, който ви спестява 5% от вашия, боже би, бъдещ подарък. Вашата бъдеща книга, играчка, игра. Каквото друго може да намерите в сайта, което не е техника, може да използвате промокод HVN4 за 5% намаление. Или пък ако си търсите техника, Fardes в десктоп, и за там имаме една чанта и турба с промокодове. Всъщност той е един HVN от 3 до 6% Fardes и в десктоп. А така. А сега, мили деца, пръснете един лайк на това видео, за да не ви пропусне тъз година Дядо Мраз и да ви донесе подаръци. Иначе, не праснете ли лайк, отивате в списъка на непослушните деца. Лайк. Аз 20 стотинки в коридора. 20 стотинки са си 20 стотинки, като 5% в Озон и от 3 до 6 в 10.pg. Може да са 5, може да са 3, може да са 3%, кой ти ги да? Аз в част по бити техника. Между другото, ето тук, гледайте каква е елха. Имам, ето ми е елхата. Това тук, всичко, което виждате, са хора от стрима. Кой стрим, сигурно се чуете? Ей, там ще ви излезе канала, където стримам всеки ден. До края на Коледа. До началото на Коледа. До Коледа. Тримам. Е там. Нова година 2021. Не е възможно. То ще си е баш така. Когато намери същия човек с психични проблеми. Ще умра от кеф. Шрек го е казал. Няма никакво значение колко си грозен. Важно е да намериш същия грозник като тебе. Докато чакате кат. По някой път даже и цяло семейство снежни човеци му се направиш, докато дойдат. Какво вижда Дюнера? Между другото, това е доста близко до истината. Мама, вече си на 29. Дръж се по-сериозно. Аз. Аз, когато видя, че Хевана е поснал ревю на монитор. Аре, бе! Може да е ревю, ама е високо качествено ревю. Ай, ще ви се реви. Те наистина съществуват. Ой, братле. Нарисувайте скица от происшествието. Ой, Рудолф. Е, тази година дедо Коледа няма кой да му дърпа шената, защото Рудолф е отекал бронята на баварец. Ой. Това ми напомня на един човек. Напишете в коментарите, ако се сеща за кой говоря. Салам алейкум. Алейкум асалам. Проблеми, само проблеми. Хевани Марш, би лайк. Майка ми, това животно само спи, яде и никога не си взима душ. Аз и кучето му опитвайки се да разберем за кого говори. Не е вярно. Зайка се къпи доста често. Това меменце е много стар, ама е много добро. Take that, you stupid door. Умря. На място остана.
Това беше идеята, не знам, но добра идея. Кофти изпълнение. Аз всеки ден. И тук не разбирам каква беше идеята. Може би собственоръчен асансьор. Пак добра идея, но кофти изпълнение. Обичам да ми е хубаво малко по-късно в бара. О. О. Да. To be continued. Ако искате да гледате продължението, канала мога да намерите. Извънредни новини. 2 плюс 2 е равно на 3. 2 плюс 2 е равно на 3. 2 плюс 2 е равно на 4. Това пак ли е конспиративна теория от... Това пак ли е конспиративна теория от интернет? Не бъди безотговорен. Повтарай след телевизора. Ще убиеш баба ми с тези опасни конспирации. Глоба, глоба. Затворете му устата. Това е deep. Deep меме. Много дълбоко меме. Само най-високо интелигентните овце ще го разберат. Опарай то, бе. Ало? Ай-ай-ай. Виж как искаше да го удави. После котките не били лоши и злобни. Ужас. Аз помагам на незрящи. Давам им независимост. Аз защитавам хората. Помагам им да се разхождат без страх от престъпници. Аз ям чорапи. И пикая в обувки. Отнеми малко време да го разбера това. Това е отново високо качествено, само за интелигентни хора меменце. И да, всичко е въпрос на гледна точка. Само на мен ми прилича на пишка. Не. Без коментар. Girlfriend, бабушка. Cooks your food. Да, така е. Makes компот. Да, така е. Need a new phone every year. Не. Likes capitalism. Не. No scout to fire AK-47. Да, така е. Дава ти пари след като ти направи ядене. Да, така е. Иска ти пари и не ти прави ядене. Да, така е. Мога да продължа, още няма да продължа. He just loves his country. Чакай, как така си обича страна? Фу? А не е ли футболен екип? Предполагам, много си обича отбора. Red is sus. Red is kinda sus. Мамо! Дойде леле от Африка! Мамо! Най-добрият готвач, когато бях дете, най-добрият готвач сега. Ама малко си приличаме. Разбира се, той не е толкова добър, колкото аз съм добър. Може да му правим няколко урока на деда Виоти. Малко си приличаме. Здравей, здравей. Какво правиш? Акам. Искаш ли да дойда? Сега ли? Скъпа, ще ти звънна по-късно, че тук един идиот отговаря на всичко, което те питам. Е, какво бе? Човек е общителен. Бах ти, хората. Когато майка ти иде с чехала, баща ти с колана и баба ти с точилката, но ти успяваш да се измъкнеш. 200 IQ беглец. 200 IQ импостър. Умен коткомял. Колко пък да си умен? Това е ревърсното видео? Да, това е ревърсното видео. Добра, добра идея. Горе-долу добро изпълнение. 6 годишния аз, когато хвърля 5 възглавници по сестра си. И тя е жива. Какво казваш на приятелите си, когато си бил при заболекаря? Никога, под никакви обстоятелства не влизайте тук. Трю. Когато Митко отиде на гости при баба и дядо, преди Коледа, баба му, айде да украсиш елхата. Окей. Добре, искам да бяха на пищанщи, да пиша и повече няма да ме плюеш. Химикал, химикал! Не, не, с молитвата ще го мастилявам. Тук това ти ми си. Да, чакай, да в началото казаш, ти пиша тройка и повече няма, ме плюеш или аз си въобразявам? Окей. Българинът по празниците. Да, всички се събираме с семейството и кучето.
Аз бягайки към легото вечерта, веднага след като загася лампата. Това са най-страшните 5 секунди от живота ти някога. Така че не е въобще смешно. Аз преди да се засмея. Значи толкова държиш, държиш в тебе, ама ти фръкват очите и избухваш като вулкан. Нещо като това видео, което избухва, ето тук отстрани на вашите екрани, а долу вие може да избухнете като се абонирате за канала, за следващи и бъдещи висококачествени меменца от Дедави Коледа. Аз.